Здравейте, приятели! Вие сте с блога на Mama24BG. Аз съм Юми, а днес ще си говорим на една много интересна тема, която вълнува всички бременни жени, а именно какво да ям, докато съм бременна. Когато разберем щастливата новина, обикновено още при първия преглед при лекаря, той ни дава насоки с какво да се храним, какви съставки са ни нужни, но много често заради прекалено голямата информация се объркваме и не знаем точно чрез какво меню да успеем да си набавим всички тези полезни вещества, които са ни нужни. Затова днес тръгваме на пазар, за да видим какво да сложим в количката, когато сме в очакване на най-щастливото събитие. Казват, че закуската е най-важното хранене за деня. Когато говорим за периода през бременността, тогава трябва да й обръщаме особено голямо внимание. През последните 2 или може би 3 години зелените смутита добиха изключително голяма популярност и всъщност има причина да е така, защото те са естествен източник на фолиева киселина, която ви е много нужна през тези 9 месеца. Затова първо ще си напазаруваме продукти за зелено смути, понеже сега сме на щанда с плодовете. Много полезни съставки за зелени смути са бананите и кивито, затова сега ще си вземем малко банани. Някои диетолози съветват в зеленото смути да няма никакви плодове, а то да бъде съставено единствено от зеленчуци, други са на противоположно мнение. Ние за това ще си вземем киви, все пак за да имаме варианти, за направата на едно зелено смути. Плода, който ще ни трябва, е само едно киви, така че вие си преценете колко често ще консумирате смутите, за да знаете какво количество си вземете. Същото се отнася и за банана. Ако си изберем единствения плод в нашата смути да бъде банан, ни трябва един банан за направата на една порция от зеленчуци. Сега си взимаме ябълки, защото те също ще ни бъдат от полза при направата на нашите зелени смути. Най-после преминаваме към същинската част и основата по приготвянето на нашите зелени смути, а именно зелените листни зеленчуци. Взели сме си спанак, ще ни трябва и краставица. В интересна истина, в интернет може да намерите изключително много рецепти по приготвянето на зелени смути. Моя съвет е да избягвате тези, които имат кучен цитрус, като рецептите, в които съставка е лимон. Избирайте такива, в които плода или банан, както ние си взехме, или ябълка, или друг плод, който не е цитрус и е подходящ за сезона, разбира се. Взимаме си краставица. Просто сега е с какво да разредим смутито. Има много варианти, които са от прясно мляко до батемово мляко и най-обикновено вода. Общо взето, всичко е въпрос на вкус, така че според рецептата, която си харесвате, може да изберете с какво да го разредите. Важно обаче да знаете, че смутито не е напитка, то е замесител на храната и една чаша смути също се равнява на едно хранене, т.е. това ви е цялата закуска. Вече се намираме пред тиквичките, за какво обаче са ни нужни те. Тиквичката също може да използваме и като пресен продукт, който да добавим към нашата салата пред време на вечерята или на обяд. Или пък, защо не да си направим здравословна хрупкава пица от изтъргани тиквички. Рецептите за нея може да намерите на нашия сайт Mama24BG. Време е за морковите и чушките. Тя също може да използваме за салатите, както може би вече предполагате, но и могат да бъдат достатъчно добра съставка, която да включим в нашата закуска. Просто е необходимо да си направим един омлет, който да бъде изчистен без сирене, различни видове шунки, колбаси и подобни изделия, като отгоре на пресно нарежем чушка и моркови, с които да подрием омлета. Яйцата са, между другото, едни от най-полезните продукти по време на бременността, защото едно яйце в себе си съдържа 12 витамина и минерала, които са полезни за нас през този период, а в същото време то е само 90 калории. Какво по-хубаво от това? Руколата не е нещо, което всеки обича, но всъщност ще ни е доста полезна при направата на нашите зелени смути, затова я слагаме задължително в количката. Биоштанда е може би рая за всяка жена, която държи на добрата си фигура. Това не се променя по време на бременността, дори напротив, засилва се още повече. Засилва се желанието.
желанието да имаме хубава фигура и дори леко се притесняваме дали ще успеем да задържим килограмите, които сме имали, дали след това ще успеем да отслабнем. Затова аз взимам семена чия, които може да използваме за нашето зелено смути, за което говорихме преди малко. Семената от чия ще помогнат и за по-бързия метаболизъм, който в първите месеци от бременността се забавя. Така че те определено ще бъдат един доста добър избор, който да сложим в нашата количка. Току-що си взех и поредния продукт, който ще сложим в количката. Това са ни много симпатични пълнозърни си крекери, които може да използваме за нашата закуска в комбинация с авокадо. Какво трябва да направим? Много просто пасираме авокадото, намазваме го в пълнозърни си крекер и накрая може да си добавим за малко финес сирене чедър. Суровите ядки са, може би, едно от най-важните неща, които може да използваме през междинните хранения. Между основните, когато изпитаме рязко чувство за глад. Защо сурови? Не защото ще напълнете или нещо друго от печените ядки. Просто всяко едно нещо, което преминава термична обработка, губи полезните си вещества и качества. Точно затова ние си взимаме сурови ядки, за да сме сигурни, че всички полезни вещества, които съдържат те, ще отиват до нас и нашето бебе. Освен това, те са наситени на омега-3 мастни киселини, които са особено важни за нас в момента. Взимаме си зехтин, който естествено може да използваме за вкусяване на нашите салати, понеже се счита, че е най-полезен, а в момента именно това ни е нужно. Можем да го използваме и за запържване, може да го използваме и за омлета, който си приготвяме сутрин, но общо взето може да го използваме за много неща, затова е задължително придобивка. Сигурно знаете, че през бременността ни е нужно повече желязо от всякога, но едва ли сте предполагали, че може да го открием в пицата. Когато казвам пица, не е нужно тя да бъде мазна и нездравословна, стига да сте си я приготвили вкъщи. За целта ще ни трябва пълнозърнесто брашно. След като си умесим тестото за нашата пица, трябва да пасираме домати, с които да я полем, вместо да използваме готов доматен сос. Така ще сме абсолютно сигурни в произхода на това, което творим в кухнята си. Може да добавите малко зелени чушки, които вече купихме, както видяхте. Може да добавите рукула. И така ще си имате една здравословна пица в домашни условия. Рецептата, между другото, може да намерите също в нашия сайт mama24bg. Намираме се на щанда с бобовите храни, където общо взето може да си вземете каквото пожелаете, защото те са много добри за перисталтиката, с която може би имате проблеми през първия триместър от вашата бременност. Няма как да не добавим в нашата количка и фините овесени ядки и мюслито, защото те са много подходящи за нашата закуска. Към тях може да добавяме пресни плодове, сушени плодове, въпрос на вкус. Можете да ги накиснете от предната вечер и да са готови, когато се събудите или да си ги направите направо на сутринта. Както виждате, зад мен има изключително голямо разнообразие от чайове. Аз обаче съм се спряла на един определен и това е чая от мента. Сигурно се чудите защо от мента. Ментът е известен със своето успокояващо действие и отпускане преди сън. Така че мисля, че в този период, когато хормоните бушуват изключително много, тя ще ни бъде полезна. Пълнозърнистия хляб е много практично попълнение в нашата количка, защото може да го използваме както за нашата закуска, така за обяда, заедно с салата или за вечеря, заедно с обяда и риба. Стигаме и до нашата вечеря, най-после, а за нея ще ни е нужно месо. Аз препоръчвам лично свинско, затова сега ще си вземем едно свинско бонфиле, което може да приготвим с ябълки на фурна. Рецептите за него може да намерите на нашия сайт mama24bg. Слагаме в нашата количка пастърва и сьомга.
Някои специалисти казват, че пастървата е по-полезна, защото в нея има по-малко нива на живак. Но в крайна сметка и двете риби са достатъчно полезни и можете да ги сложите за вашите покупки. Сега една бърза рецепта за сьомбата, как може да си я приготвите и дори да използвате на следващия ден за вашата закуска. За вечеря сложете на маслено фолио с един, едно филе сьомба, може да бъде и котлет или по-голямо количество, в зависимост от това колко хора сте вкъщи. Наредете свеж лимон отгоре, поръсете с дивисил и запечете за 30 минути на 180 градуса. На следващия ден, ако имате останало количество от рибата, можете да го използвате за сандвич, който се състои от крема сирене, пълнозърнеста пакета и парченца сьомга върху всичко това. В периода на бременността ни трябва много калций, затова няма как да минем без кисело мляко, крема сирене, което да използваме за нашата закуска, както споменах по-рано. В това число влизат и кашкавала и сиренето. Яйцата автоматично отиват в нашата количка, нали? Не сте забравили 12 витамини и минерали в само 90 калории. Какво по-хубаво от това? Сигурно се чудите къде е сладкото, шоколада и всички лакомства в нашия блог. Всъщност, лошата новина е, че не ги препоръчваме, но за това пък може да ги заменим с въртъчено масло, което да намажем върху домашни приготвени палачинки, бонзърнен хляб и да покрием с бананите, които вече купихме.